Димитър Тодоров Димов. Той е български писател, драматург и ветеринарен лекар. Литературното наследство, което Димов оставя след себе си, включва различни творби, но най-широка популярност добиват романите «Поручик Бенц», «Осъдени души» и «Тютюн». Третият роман е същевременно най-високо ценен и най-остро критикуван. Тютюн разглежда морала на обществото през Втората световна война. Разривът между мечти и реалност, разрухата, грехът, самотата, отчуждението, духовната смърт. Героите преминават през всичко това, за да осъзнаят, че успехът, който преследват през целия си живот, не им носи щастие, а гибел. По повод предложенията за присъждане на Димитровска награда, романът «Тютюн» е сред номинираните творби, но събужда много яростен отпор. По този повод се насрочва специално събрание за неговото обсъждане, като тези дебати и до днес са известни с името «Случаят Тютюн». Творчеството на Димов оставя траен отпечатък върху културната ни идентичност и го утвърждава като един от най-ярките представители на българската литература.